Falan. Hatırladın mı? Canlı. Senin için. Tiske asıl. Test frijim se prati. Tiske şef serem edisi. Sıçkı. Ona izyan etmezi. Tamam. Sıçkı onları pitala. В общи линии това е мечтаната ситуация за всички нас, като в момента имаме само онлайн приложението. А следващата година се планира цялостно пускане на системата, която ще е на Django и на Python, в цялата страна на абсолютно всички каси в БДЖ, с обхващане на абсолютно всички влакови композиции към момента, които съществуват. И се надяваме в последствие да се включи и международното билетно издаване, също да минава през тази система. А частта, която работи в момента, е пусната за около 2 месеца и половина с всички настройки, данни, които бяха необходими и тарифи, които се използват от БДЖ, които въобще не са малко като цяло в общи линии. Другото, което искам да ви кажа, е кои сме ние. Информационно обслужване. Като цяло имаме екипи в много различни технологични направления. Едно от тях е Django-то и Python-а. Занимаваме се и с Java, и с Microsoft-ски продукти, и с PHP. Имаме цял веб-отдел. И като цяло сме една от най-големите IT компании на българския пазар. И сме най-големия български работодател в сферата. Като цяло. И нашият изпълнителен директор иска да ви кажа още две думички. Беше програмист. Между колеги, понеже предния колега изяде 15 минутки, които имахме, и сега за 3 минутки се опитаме да направим всичко. Аз това, което помолих колега Николай Недялков, се каза първо, иска да покаже Михаела това, което тя е изпрограмирала, а именно защото така, нали знаете как ети хората по някой път минат, това е един интерфейс, който не се вижда, не знам защо. Много хубав интерфейс. Прекрасен е. А, е, това искаме да покажем. Виж сега за какво става. Ето това нещо. Тук е цялото отзаде. Това е Django. Не става точно с хоп, нали, но... Тарифи, неща... 8 шракания на пръста. Сели 8 пъти. Разписания, билети, тия красоти тук, които ги има напред-назад, през коя спирка минава, къде, колко места има, контингент. А работи ли само да попитаме? Това работи, освен това... Защото БДЖ имаше проблем, че от касата, ако си купиш билет, с място пак не работи. Да питаме дали през сайта... Това работи, защото независимо. Това няма нищо общо с БДЖ, освен наименованието на сайта отгоре. Освен това, влако е билет на спирка, които не трябва да минат. Така, виж сега, това нещо, освен че работи, то се използва доста. Около 10 000 билета вече са купени, продани, направени. И това, което направихме пак на тази технология с нещата, е, че само този телефон, все не само този, но през телефон може да си зафазите мястото, да влезете, запазите, се платите, влизате с джоба в влака, качвате се, минава кондуктора с PDA, сканира го и приключи. Без картина. Това е, как да ви кажа, това е малко в сферата на фантастика, защото се касае до България. От това работи. Съжаление, само за 20 влака сме го пуснали в момента, защото трябва да сме оборудвали PDA-те, хората и нещата, но работи за тях. Защото това, което го показваме тук, това е продакшен системата на БДЖ-то и тя си е съвсем истинска. Тя си работи. Ето тук сега един списък на билети имаме, примерно. Това са, има лични данни, ако някой си е купувал през нея, има някой, който е ползвал тази система. Ето един колега е ползвал системата. Какво е впечатлението на вас? Удобна ли е системата? Ето, това не е поставено лице. Така, спираме тогава с нещата. Това, което искам да ви кажа, ето, ето го билет. А това е на картина, той се престарава. Благодаря за това. Колеги, радваме се, че сме част от това събитие. Подкрепяме всички инициативи на Софтуерния университет. Правим и ни обучения. Един проект, който по-трудно става при нас нещата, защото нямаме толкова опит като Светлин.
Инфостарт сме окръстили, но с така доста старани неща се надяваме втория цикъл да го направим още по-добре. И по-хубавото е, че експериментираме с нови технологии. Това не е типично за държавна компания, но наши деца в такъв хубав млад екип ние инвестираме в хората. Тоест искаме да напрегнем нещата. Сега Ruby on Rails, Python, всякакви други технологии, няма откъде да тръгне промяната, ако не тръгне от самите нас. Няма как държавата да ползва Python и Django, ако държавната компания не каже, вижте, това работи, е хубаво, е някаква промяна, която на практика е революция за БДЖ, защото колегата е прав. Те не знаят какво, къде им се намира, кой влак, къде е тръгнал и какво става. Но нещата стават така. Зачерпват всичко, което го има, правите нещо изцяло на нови технологии, изцяло с нов процес, нов подход. Държите го под карантина, не им давате го заразят с лошите практики, административни процеси и по-малко само им давате така, как да управляват и да се добавят новите влакови билети. Али, това е конкретно за този случай. Това, което искаме да кажем е, че всеки, който има желание да се занимава с такива технологии, да участва в такива курсове, да споделя знания, знае къде го направи софтуер университет, знае къде може да намери такива лектори и такива места. Ние ще бъдем щастливи, ще подкрепим, освен технологии, всяка една инициатива, всеки един предприемач, който има някаква идея за някаква услуга или нещо, което може да подобри, да кажем за момента общинска или централна администрация. Искаме един пример, че може хората, програмистите, нормалните, да направят нещо, което е много по-добро от това, което го правят за десетките милиони, които се харчат и на практика няма резултат в електронното правителство. Затова нашата стратегия е стъпка по стъпка, едно нещо, правим го, работи ли, никой не може да каже черното бяло. Ето там и колегата, не знаеш, че се е подготвил, има. Втора услуга, работи. Така че ако някой има желание, това го давам като тема за размисъл, и иска да подобри нещо, не само, че не може да го подкрепим, може да го направим да се внедри някакъв, да се ползва, да види резултата, видим и да каже, ето аз направих това и подобрих това в нашата държавица. Защото няма кой да подобри нещата, ако не сме ние, а пък и като IT инженер, защото аз чувствам за IT специалист, нищо, че в момента се води менеджер голям, ние сме тези, които променяме нещата. Аз започвам нещата. Ники е почнал от Паскал, след това на C, след това на Java най-дълго време и след това на Excel ли в момента? Сега съм на Excel основно.